Здравейте всички, аз съм Спарко и това е моето ревю на WWE Fastlane 2017. И като цяло ще се опитам да ви кажа дали си струва да го гледате или не, защото според мене, аз като цяло сега мога да ви кажа дали си струва да го гледате или не. Не се справи по-добре Elimination Chamber, Fastlane, отколкото Elimination Chamber, според мене. Понеже... Абе, ще видите защо. Като цяло ще си дам мнение за матчовете и така нататък и, нали... Вие ще си прецените дали все още да го гледате или не. Първо ще започнем с кик-офф матча, именно пришъл матча между Рич Суан, Акира Тазава срещу Брайан Кендрик и Ноам Дар. Който беше много... Как да го кажа, стандартен матч. Не видях... кой знае колко... откачени Cruiserweight неща, като съм свикнал да ги гледам. Примерно в Cruiserweight класика имаше много откачени движения, де до сега примерно не съм ги виждал, а много изненади имаше това, но обаче по някаква причина матчът беше много стандартен, не ми хареса чак толкова много, което е странно, поне всичките Cruiserweight матчове принцип ми харесват. Но предполагам, че беше стабилен пришъл матч, така колкото да загрее публиката. Финиша ми хареса с Рич Суан, който направи Phoenix Splash от горната сглобка върху Ноам Дар и го тушира. И Брайан Кендрик беше, не си спомням, както и да е, нали, направи Phoenix Splash, взе туша и Рич Суан и Акира Тазава победиха. Ако трябва да рейт на матча от 1 до 5, не бих му дал чак толкова голяма оценка, бих му дал 2 от 5, понеже беше стандартен, нямаше кой знае какво. Нямаше кой знае каква история, а и повечето пришъл мачове са така, смисъл няма кой знае каква история за тях. Това е просто да загрят публиката, така че нали, няма да критикувам чак толкова много мача. Сега нека да преминем към втория мач, който между другото ми беше един от любимите мачове за вечерта, именно Самоа Джо срещу Сами Зейн. Мача ми хареса, мача много ми хареса. Сами Зейн, не знам точно какво правят с него. И докъде тази връжда с Джо ще продължи, мисля, че е свършила, доколкото знам. Но те на първична сила ще видим какво ще стане. Те мислят, че ще продължат. Не знам дали са замислили Джо срещу Сами Зейн на Кетчмания. Ще е готино, нали, да го видим това. Обаче да, само Джо победи. И по много интересен начин, в смисъл, той буквално го успа благодарение на финиша му, който беше Колкина Клъч, нали, така се казва на английски, на български, да я знам, някакво преспивателно, модифицирано, нали, преспивателно нещо такова там, гърчи го, души го там, е бема майката. И нали, само Джо победи, което е готино. Това му беше дебют матча на pay-per-view на само Джо. Ми хареса много, в смисъл, отива му да е на топа, нали, топа на купона, баш в това, в мейн ростера, не в NXT. И според мен трябваше да бъде в федерацията преди много години, още преди, не знам, 5 години примерно, когато беше ход в TNA. Но нали, радвам се, че поне Джо в момента е в мейн ростера и че работи някой, който е бил в NXT, а именно Сами Зейн, а не някой като грамадата или нещо такова. Между тук става въпрос за грамата, ще стигне до него и ще го нахрана бая. Ама нали има време до него. Ако трябва да рейт на матча на само Джо и Сами Зейн, бих му дал на него 2,5 от 5, в смисъл. Не ми хареса чак толкова много. Обаче не беше зле матч. В смисъл, хубаво ще беше Джо, яко атлетичен, това нова. Нали, като за човек, който тежи 150 килограма или 160-70, то се движи много добре, много бързо, нали. Да, като цяло съм много впечатлен от Джо. Сам изен си го знам. Сега преминем на третия матч като цяло за Fastlane, а именно Enzo и Cass срещу The Club или Карл Андерсън и Люк Галлоус за отборните титли на първична сила. Сега, малко тъпо ми стана за този матч, защото според мен Enzo и Cass трябваше да спечелят и най-сетне да станат шампиони, понеже те са били в федерацията вече, ако не се лъжа, повече от година. И не са постигнали чак толкова много, смисъл.
тъй като цяло почти нищо не са постигнали. Имат няколко победи срещу, нали, големи имена, обаче само това е. Тъпо ми е да ги гледам, че ги използват повече като рекламни лица, отколкото отбор. Мисля, че в отбора им има голям потенциал, особено в, нали, като махнем Ензо, Биг Кас, нали, според мен, има голям потенциал да бъде нещо като чудовище, нали, нещо като Кейн, нещо като Глобаря, стига да го направят как си трябва. Колкото до Ензо, не ми харесва чак толкова много. Ензо обаче, нали, ентертейнинг е. Нали, хората му се кефат това, кацал в отбор заедно с Кас, нали, става магията, нали, така да се каже. И очаквах Ензо и Кас да бият, между другото. Но не се оплаква, в смисъл Лук Гадълс и Карл Андерсън накрая победиха, ако не знаете. Нали, няма какво толкова се оплаче от мача, в смисъл мача не беше, не вървеше толкова бързо, колкото исках да върви. Но като цял съм доволен от мача. Нали, ако трябва да го рейтна, би го рейтнал 2 от 5. Нали, то това като 2 от 5 ми е стандартното, защото да рейтнеш матч 1 от 5, за мен е поне е Дивас матч през 2008. Демек, нали, там по прашки и някакви такива глупости, брато. Така че 2 от 5, в смисъл за мен е някакво стандартното за матча вече. 3 от 5 е над нормата, 4 от 5 е вау, то матч е перфе, а 5 от 5 вече е най-добрия матч ever. Така че 2 от 5 за Ензо и Кас срещу Карл Андерсън и Лук Галлоус. И да, ще видим на къде ще отиде са нещата с отбора, в смисъл за първична сила. Ще види всичко. Следващия матч, който беше, е Nia Jax срещу Саша Бенкс. Вау! Доколкото разбрах, самия финиш на матча, като цяло матча не ми хареса чак толкова много. Като цяло не ми хареса матча. Защото през повечето време беше Nia Jax, в смисъл тя буквално доминираше Саша. И не й остави време, нали, да я побие малко тя или нещо такова. Обаче към края на матча, вече към финалните етапи на матча, Банкс направи неща, които принципно би видял в някаква видеоигра. Нещо от сорта на Рей Мистерио да прави завъщаващо тършване на грамадата, нещо подобно. Като се опита да заключи кръстосаните ръце или там какво вика Bank Statement на Nia Jax, което според мен малко беше комично, в смисъл. Саша Бенкс е колко 60 нещо килограма, Nia Jax е някъде към 120 или нещо такова. И тя се опита там да и направи нещо на земята, там да... уж, нали, и не изглеждаш някакси реално. И доколкото разбрах, финиша на матча трябваше да е... Нали, изненадах се, че Саша Банкс победи. Нали, това се изненадах. И победи клин. И остана бейбифейс. Още повече се изненадах, когато разбрах, че Саша Банкс трябваше да нали, бочна финиша, да не трябваше да я победи по този начин. Идеята беше да, когато, нали, трябваше да тушира, да хване въжетата, за да може съдята да не види и така да тушира Nia Jax. Един вид да се пробват да я направят постепенно хил. Което не стана, Саша явно е забравила да хване въжетата и, нали, явно победи Nia Jax клин, което според мен беше... нереално малко така, но окей, не се оплаква, нали, Саша Банкс, кефи на Банкс, никой не си ме мразал, Феникс ми беше една от любимите. Така че да, Саша Банкс победи. Ако трябва рейт на матча, не знам, то... Бавимо, 1,5 от 5, в смисъл... Не мисля, че мачовете от сорта на... Нали, някой голям човек, като примерно да я знам грамадата срещу Рей Мистерио, да дам пример, нали. И мисля, че тия мачове много се оценяват като цяло, понеже няма това ниво на съревнование. Така че, нали, на мен лично не ми хареса толкова много мача, така че 1,5 от 5, Саша Бенкс и Nia Jax. Следващия матч, който като цяло не беше на матч картата, същите два мача по-скоро, а именно, нали, първият мач ще говоря, първо, Джиндър Махал срещу Цезаро. Така, ако не знаете все още, Джиндър Махал и нашия, нали, Русев, те бяха отбор, или нещо като отбор. Обаче явно вече искат сами да, нали, да се кетчат там, да се топалкат.
и там отидеха да се оплакват на Мик Фоли. И той е окей, пичове, излезнете на ринга, нали, разберете се кой пръв ще се... Ще кажа дуалира, кой пръв ще се бие. И ще ви намеря опоненти, нали? Те и двамата се пошаха се скарат, това нова явно те ще имат някаква връжда на Кетчмания. Най-вероятно ще е при шоуто и на никой няма да му пука, както и да е, много ми е тъпо за нашия. Обаче да, та, Джиндър Махал излезна, нали, побиха се малко с нашия и накрая той остана сам в ринга, съответно по-късно излезна Сезаро. И като цяло, между другото, матча не беше зле. Много добре Сезаро селваше кръста си. Ай, може да не го село, може легит да си е наранил кръста и не знам какво му станал. Обаче да, матча и беше горе-долу стандартен. Не очаквах нещо специално, Сезаро впечатляващ, както винаги. Той дори да имал някакъв лош матч, пак е впечатляващ. Ми е тъпо за Сезаро, че не го пушват вече да в мейн ивента. Обаче да, за сега му отива да е горе-долу мидкарт и так тим дивизия. Джиндър Махал срещу Сезаро, Сезаро победи и ако трябва да рейт на матча, бих му дал 2 от 5, нали, това ми е стандартния скор. И следващия матч, нали, час 2, горе-долу към този матч. Нашия, след победата на Сезаро, нашия влезна в ринга, е ба майката на Джиндър Махал и просто си чакаше неговия опонент, обаче за негово нещастие опонента беше Грамадата, той излезна. Нали, Грамалата, Алабала, ония коплята пушнаха в публиката да викат USA. И така, върто нашия буквално го смачкаха и го направиха на почти нищо. В смисъл, към крайната фаза на матча, нашия, нали, опита се там да направи нещо, потопалка го малко Грамалата, обаче, нали, все пак е Грамалата и то, Грамалата какво направи? Две задушаващи тръшвания и го нокаутира с... десен хук и нашия заспа просто и да, Грамадата го победи. Но ми е тъпо за нашия. Нашия буквално има потенциала да е мейн хил, да го пушнат като мейн хил, обаче просто не го правят. При положение, че преди една-две години биеше се с Джон Сина на Кетчмания, а сега джоба на Грамадата. Някакси тъжно ми е за нашия и се надявам за по-напред да измислят нещо с него. Следващия матч е Cruiserweight матч за Cruiserweight титлата между Джак Галахър и Невъл. Матча ми хареса, между другото. Това може би единствения матч, който ще е над 2, а именно 3 от 5 ще го рейтна, понеже Джак Галахър и Невъл, просто ми е кеф да ги наблюдавам. В смисъл, Невъл винаги ми е кеф да го наблюдавам, обаче не очаквах Джак Галахър да ми е кеф като цяло, да го гледам какви ги върши и какви движения прави. Нали, интересен е. Не е някой скучен, има визията, нали... там какъв му беше гимика? Джентълмен или нещо такова. Но колкото до матча, хареса ми, имаше обрати, имаше моменти, които се запитах, смисъл, Галахър може и да го бие. Обаче като цяло се знаеше, Невъл, моят човек, дори удари червената стрела, нали, Red Arrow, което не сме го виждали от бая време. Трябваше да извади чак Red Arrow Невъл, за да може да победи Джак Галахър, така че да, хареса ми това между другото и малката им връжда, която имаха. Макар че сега си мисля, че федерацията се готва да пушнат Остин Ерис и би трябвало да видим нещо от сорта на Остин Ерис срещу Невъл на Кетчмания за титлата, за Cruiserweight титлата, което ще е много добре. Остин Ерис, един от любимите ми кичисти в TNA и като цяло любимите ми кичисти, и се надявам, нали, връждата им да продължи на тях бая време, защото това са двама човека, които могат да направят една връжда много интересна и не са скучни като цяло главната, така че, нали, надявам се да е готино за по-напред. Следващия матч, който беше така един от най-любимите ми матчове някога, Роман Рейнс срещу Браун Строумен. Този матч бих му дал 5 от 5, най-добрия матч за някога в федерацията, някога правен. Роман Рейнс голямо сърце показа, издръжливост, кураж, обаче не, знаеш какво? Колкото и да мраза Роман Рейнс, колкото и го хейтвам, йоу, скивахте ли му бухите, върто, фак, гледай какво става, гледай. Ууу, фак, тия са готини, върто. Всички са чисти, бе, дейм, окей, Рейнс. Значи, той знае, че феновете не го харесват, в смисъл те го мразат бая. И просто мога да се апилне към тях с нещо, което всички, на всички ще им допадне, а именно... някакви готини обувки, брат, той е служил, ала бала, не изглеждаше зле Роман Рейнс, между другото.
Готин изглеждаше, ама в крайна сметка не знаете какво става, новия Джон Сина, така познат като Роман Рейнс, успя да победи Браун Строумен, което според мен беше много ненужно. Не знам за какво го готват Роман Рейнс, нали грубаря, хубаво, ще бие с грубаря на Кечмания. Обаче, според мен щеше да е много по-добра история да го направят така, че той да загуби от Браун Строумен на Fastlane, след това на следващата първична сила пак да загуби отново и да почне да се пита смисъл, окей, какво се случва, аз не мога да победа никой, това онова трябва да се бие срещу грубаря, фак, какво ще стане, брато? И те, ако наистина искат да пушнат Роман Рейнс, нали, ще е добре да го направят как го бяха направили, примерно срещу Брок Лестър в Кетчмани, смисъл, да почнат да го питат, смисъл, ти реално можеш ли да го победиш, не можеш ли, слаб ли си, не си ли, в смисъл, изгубил си всеки един матч до Кетчмания, ти как, какво те кара да мислиш, че мога да победиш грубаря, нали, някакви такива глупости, бате, поне да е интересно. Обаче явно федерацията има други планове за него. Роман Рейнс победи Браун Строумен, тоя матч дори няма да го рейтвам, понеже ме е жал за Строумен. Мислех си, че ще го направят нещо като новия грубар, нов Кейн, нещо такова, нещо ново. Не някакъв много голям човек, не новия Грамадата, защото новия Грамадата е жалък. Някакъв нов голям пичага върто, да я знам. Да, Роман Рейнс. Следващия матч, който е Бейли срещу Шарлет за титлата на жените на първична сила. Вау! Не очаквах това да се случи. Предполагах, че ще... Ако не знаете, Шарлет не е победена на Pay-Per-View. И това беше 16-то Pay-Per-View. Нали, 16-тия официален турнир, който е била непобедена. И се надявах Шарлет да победи, смисъл, Бейли няма визията на шампион. Според мен не беше готова. В смисъл, хубаво дадеха и пуш, обаче не мисля, че трябваше да й дават титлата все още. Предимно нова е към самия ростър на WWE. Но нали, хубаво, Бейли, шампион. И поне се надях да Шарлет да си запази стрийка, за да може, нали, взима титлата, нали, враждата им продължава до Кетчмания и вече Бейли прекъсва стрийка на Шарлет на Кетчмания, което щеше да има много повече смисъл и щеше да е много по-важно, отколкото на някакъв си турнир като Fastlane. Обаче, нали, горе, от друга страна разбирам какво направиха, Шарлет не е побеждавана за 16 Pay-Per-View-та, вече е победена, нали, баща и Рик Флеер, 16 световни титли, ала бала, нещо там, 16, точно като баща и хубаво. Обаче финиша не ми хареса. Саша Бенкс излезна, макар че протежето на Шарлет не беше там, нали, Дейна Брук, който ме е много жал за нея, както де. Саша Бенкс излезна, нали, дистрактна Шарлет, което даде възможност на Бейли да тушира и да си запази титлата. И най-вероятно ще има нещо от сорта на тройна заплаха на Кетчмания, още не съм гледал първична сила. Това го снимам на същия ден, който нали е качено Fastlane там за Мунда. Така че да. So yeah. Като цяло матча Бейли и Шарлет бих му дал 2 от 5. Стандартно е за тех двете, смисъл не мисля, че мога да направят някакъв кой знае колко лош матч. Имаше един боч от страна на Бейли. Това ми е единствената забележка към матча, но то не беше кой знае какво, беше някакво странно, да, ама сега, това женски матч, не очаквам кой знае колко. И си стигаме на думата, брато, идваме си на думата, не си стигаме на думата, кой защо говори, стигаме си на думата. Както и да е. Голбърг срещу Кевин Оуенс за... Universal титлата, демек, не галактическата, а вселенската титла. Грубо преведено на български. Между другото, набързо да кажа, че подредбата на мачовете ми много хареса. Хареса ми, че женската титла и най-важната титла ми за първична сила на Universal титлата са последните два мача, а не нещо като Roman Reigns, нали, последния или предпоследния мач. Да, както и е. Голбърг срещу Кевин Оуенс. Тъпо ми. Много ми е тъпо.
Goldberg, нали разбирам какво искат да направят с него. Ако не знаете, Goldberg го победи и вече Goldberg е новия шампион. Кевин Оуенс си дропна титлата. Ама разбирам да е било матч. Разбирам да е било матч и да е било готино. Той си загуби титлата в рамките на 22 секунди. 22 секунди отне на Goldberg. Като цял Goldberg му отне 2 минути общо да победи Brock Lesnar и да стане Universal шампион. Общо 2 минути. Като комбинираме матча, неговия матч с Brock Lesnar на Survivor Series и матча му на Fastlane с Kevin Owens. Общо 2 минути му отне да победи Brock Lesnar, човека, който победи грубаря на Кетчмани, му прекъсна стрийка, и да победи Kevin Owens, един от най-талантливите хора в момента в федерацията, най-добрия човек на микрофона, да кажем. И не знам, в смисъл, дават му голям пуш, което е добре, хубаво, обаче точно да му сложите титлата и Owens да загуби в рамките на 22 секунди, в смисъл разбирам, печагата е стара, ма аре стига, брат. Ако е, нали, ако толкова искате му дадете пуш, пак изправете го срещу грубаря или да я знам. То, те имаха нещо на кралското мале, в смисъл грубаря там го хвана, поби го малко, Goldberg, ала баба, виде се какво ста. Нали, грубаря го елиминира, доколко знам, доколко си спомням, де. И какво бате, в смисъл, тъпо ми е за Оуенс, защото буквално изглеждаше като джобър. Goldberg го погреба в рамките на 22 секунди. И това е, той дори няма да получи матч реванш, защото титлата в момента ще бъде защитавана от Goldberg срещу Brock Lesnar на Кетчмания и Оуенс дори няма да си получи реванша. Крис Джерико, между другото, по време на преди да започне матча, или по-скоро след като веднага започна матча, излезна на ринга и оправданието им беше, че Крис Джерико е дестракнал Кевин Оуенс и Goldberg му е направил копия и това е. И матчът е приключил. Така че Джерико е виновен. Еми не, не е виновен Джерико. Goldberg е на 50 и нещо, което на неговата възраст е дали трябва да е на ринга и да побеждава суперзвезди като Кевин Оуенс. Както е, смисъл, тъпо ми е, ама не ми е чак толкова тъпо. Като знам, че Финн Балър ще се върне и ще си вземе титлата и вече всичко ще е окей. И нали вече имам някаква надежда. Обаче ми е тъпо за Кевин Оуенс, защото дори няма да си получи матча реванжа, брато. Матча реванж дори няма да си го получи. И сега най-вероятно ще има нещо от сорта на Крис Джерико срещу Кевин Оуенс на Кетчмания, за да кажем тази титлата на Джерико на щатите, щатската титла. Което няма да е кой знае какво смисъл, щатската титла е за мидкарт такова хора. Немек за тия деца под световните шампиони, като Ренди Ортън, Джон Сина и Алабама, тия глупости. И им е тъпо за Кевин Оуенс. Тъпо е, как е стана. Ма както и да е, ако трябва да рейтна матча, ще го рейтна 0 от 5. Защото много се изразни. Много тъпо ми стана. Та, да я знам, пичове, ако искате да гледате Fastlane, нали аз изпълнах кой ще победи, обаче все пак ако искате да видите мачовете, нали, сте гледате си Fastlane, гледайте го, нали, преценете сами дали ви харесва или не. Нали, извинявам се, че не направих prediction клип за Fastlane, просто забравих, нали, върклака ми писа да направим един, ама аз, нали, работа имах и така нататък и някакси не се получиха нещата, както и да. Ще направя и ревю за Кетчмания, по-скоро predictions за Кетчмания ще направя. Ще видя дали върклака ще съгласен да направим едно заедно. И така, пичове, ако ви харесал клипа, дайте един палец нагоре, обсъждайте отдолу в коментарите какво мислите вие за pay-per-view-то. На мен лично, ако трябва да рейтна като цялото pay-per-view в сравнение с Elimination Chamber, бих му дал 2 от 5 на pay-per-view-то като цяло. А на Elimination Chamber му бих дал, да я знам, 3 от 5, понеже като цяло, мисля, че разбиване и pay-per-view-тата свързани с разбиване имат много повече смисъл към тях, отколкото тия за първична сила. И като цяло таланта в разбиване според мен е много по-добър от този в първична сила, като си включим Сет Ролинс и Финн Балър. Понеже разбиване имат хора като Рэнди Ортън, AJ Styles, Джон Сина и това са трите имена, които просто трябва да кажа и да ви стане ясно. Да, като цяло е това.
Наобръчи лехте пичове, аз бях Спарко и да, до чуване.